Поздрави от Слънчева Австралия! Днес ще си говорим за 4 начина, по които вие може да повишите оценката си на IELTS. Както вече разказах в това видео, имах известни затруднения да постигна желаната оценка на изпита по английски език. Трябваше ми седмите на всеки един от 4 компонента – писане, слушане, четене и говорене. След като така и не успях да постигна нужната ми оценка в продължение на няколко опита, аз използвах различни методи и днес ще разкажа за моя опит, както и за 4 начина, които ще ви помогнат и на вас да повишите оценката си и да постигнете желания резултат. Някои от методите, които ще споделя с вас днес, са безплатни, за други ще трябва да платите, но всеки един от тях ще ви даде знания и самочувствие, така че вие да се справите с изпита по английски език. Първото нещо, което аз лично ползвах преди 10 години, са онлайн тестове. Има много различни сайтове в днешно време, които може да използвате да практикувате подготовката си за изпита. Също така в наръчника по имиграция, който е безплатен и може да изтеглите от страницата на блога, съм добавил сайтовете, които аз лично ползвах, когато се подготвях за изпита по английски език. По мое мнение, тези сайтове са добър начин да практикувате и да поддържате нивото си, но те лично на мен не ми донесоха успех. Затова минавам към втория начин и втория метод, с който може да повишите оценката си, а именно курсове по английски език. Това е втория начин, по който аз се опитах да повиша оценката си преди 10 години. Започнах да посещавам частен учител по английски език, с който се надявах той да ми помогне да повиша оценката си и да успея да постигне желания резултат. След като няколко пъти го посещавах, той сподели с мен, че английски ми е на добро ниво и че според него няма никаква причина да не постигам желаната от мен оценка на изпита IELTS. Това ме наведе на мисълта, че може би с него няма да постигне никакъв успех и ще трябва да потърся различен начин. След това опитах и курса за подготовка в British Council, който ми донесе успех. Не знам дали самия курс или просто това, че се бях явял вече многократно на самия изпит, но след курса в British Council, подготвителния курс, успях да постигна желаната оценка, както вече знаете. Оставям линк в описанието на видеото към сайта на British Council, където може да се запознаете с цените и условията за подготвителния курс. Общо взето курсът не е евтин, но в сравнение с всички останали разходи, които имате така или иначе покрай подаване на документи за виза за постоянно пребиваваш в Австралия, това е една просто малка капчица. Но друго нещо, което може да бъде препятствие за вас, е ако не живеете в София, ако живеете в провинцията. Мисля, че няма вариант, в който вие може да се явите на курса дистанционно. Ще трябва да го посетите директно в София, така че това е един допълнителен разход, ако трябва да пътувате всеки път за него. Такият начин, който аз лично бих ви посъветвал, е чрез покупка на книги, специално писани за изпита IELTS. Има много такива книги на разположение. Аз ще оставя отново линк в описанието на видеото, където може да се запознаете с някои от тях. Принципът, което аз виждам при подготовка с подобен тип ресурс, е, че тези книги са писани от експерти и от хора, които познават самия изпит и спецификите му. Ако вие сте свикнали да се подготвяте чрез учебници и книги, това може би е добър начин. Другото нещо е, че тези книги са сравнително достъпни като цена. Аз лично не съм се подготвил чрез подобен метод, но познавам хора, които са ги използвали и така казаха, че до известна степен книгите са им помогнали да повишат оценката си и да постигнат по-добри резултати. Четвъртия начин е да използвате онлайн курсове чрез сайтове като Udemy. Например, за съжаление при 10 години нямахме на разположение подобни ресурси и такова богатство от материали, които може да ползваме. Ще оставя линк в описанието на видеото, за да може да се запознаете с всички курсове, които са на разположение за подготовка на IELTS на сайта на Udemy. Те са добър вариант за хора, които по една или друга причина не могат да посетят лице в лице подготвителен курс. След като отворите сайта на Udemy чрез линка, ще може да филтрирате резултатите, които се показват пред вас на екрана, чрез бутоните в горната дясна част на екрана. В този начин вие може да зададете критерии, които отговарят на вашите нужди и така да успеете да намерите теста, който ще ви помогне да повишите вашата оценка. Принципът на това да използвате сайт като Udemy е, че веднъж закупили курса, вие може да го използвате отново и отново.
Също така той е на ваше разположение да се подготвяте където и когато поискате във вашето свободно време. Друга силна страна е, че за разлика от книгите и книжните варианти, тук имате възможност да видите и да чуете лектора и съответно той да въздейства на сетивата ви по няколко начина. За съжаление с книгите, освен ако към тях не е предложен някакъв аудионосител, нямате възможност да постигнете същия резултат. Това бяха 4 начина, които според мен ще ви помогнат да повишите оценката си по английски език. Разбира се, всичко опира до вашето желание и вашето време за подготовка. В края на краищата единственият сигурен начин да повишите оценката си е това да практикувате. Независимо колко сигурни се чувствате, вие винаги имате възможност да повишите оценката си. Ще ме бъде интересно да разбера какви са другите начини, които вие сте използвали за да се подготвите за IELTS и какъв успех сте имали с тях. Пишете ми в коментарите под видеото. Предполагам, че ще бъде интересно и на останалите хора, които се подготвят за IELTS и ще им бъде от полза всеки съвет, който и вие може да им дадете. Ще ми е интересно да разбера дали тези 4 начина, които днес споделих с вас, са ви били от полза и вие сте успели да постигнете желаната от вас оценка на изпита по английски език. Също така, ако това видео ви е било полезно, не забравяйте да му оставите един пръст, да го споделите с приятел, на който то може също да бъде от полза, ако той се подготвя за IELTS или като обща информация. И разбира се, гледайте, четете, коментирайте. Ще се видим в следващото видео. До скоро!